мотивацията ви за срещата и за какво ще е очакванията? Значи срещата е и срещите, които ще тази седмица са по план, както си бяхме направили. Те са за това, че аз съм кандидат за президент на Български футболен съюз с моя екип. Това, че Български футболен съюз отмени за сега конгреса, ни по-малко не омаловажава това, което правим в момента, точно напротив, още по-важни стават и ние сме длъжни да ги направим. А и конгрес, ви казах и преди, че ще има. Така че ние продължаваме с нашите обиколки да показваме уважение към клубовете и да изготвяме, т.е. извинявам се, да им показваме програмата. Защо Димитър Бербатов и екипа му трябва да осъществят пирует в родния футбол? Защото вече мина достатъчно време, в което имаше време, за да може нещата да се получат както трябва. А след толкова години все още нищо не е станало. Сега се виждат някакви наченки на правене на уш на нещо, но това е като си притиснал до стената накрая и искаш да покажеш, че работиш някаква и симулираш някаква работа и това се случва в момента. Но достатъчно дълго време чакахме и както и футболните клубове и те. И всъщност, както едно нещо си има начало, така има и край. За да започне нещо друго. Бербатов, за подрастващи футболисти като лицемер ли го приемате? Има предвид гастролите на Георги Иванов Гонзо из цялата страна и обещанието от страна на Михайло. Ами това е една от нещата, които засягаме в срещите. Ако някой от вас има търпение и може да остане да види и да чуе, ще разбере какво точно казваме и че как, когато си статут на аматьор и спромениш клуба, да кажем, но останеш аматьор, пари не мога да получиш. И по тази линия това, което се обещава, не е възможно чисто законово. Няма такава форма. Има други форми и компенсации, които клубовете могат да получат. Ще ви стигнат ли нервите и усилията, за да осъществите промяната в българския футбол? Очевидно започват едни такива административни пречки да ви правят и да чакат да видим кой ще мигне пръв. Ами ти точно го постави и го формулира, точно административни, правни, юридически някакви хватки, които ми се наложи. Аз заставам половин юрист в процеса на цялата работа, вместо да се занимавам чисто с спортните неща, които искам да говоря и да показвам. Но сме подготвени. Не мога да ни откажа, защото ако не са знаели, вече сигурно знаят аз какъв инат съм. Имам време, имам възможности, така че съм се захванал с нещо, което няма да го остава. И докато не се проведе честен, прозрачен конгрес, отказване никого няма. Заплахи получава ли сте? Не. Ако получите, ще ви изплаша ли по някакъв начин? Не си мисля, че някой може да си позволи да заплаши мен или моя екип, тъй като ние не правим нищо незаконно. Ние сме открити, заповядайте, снимайте. Вече два пъти правим тези обиколки и толкова време показваме за какво става въпрос. Ето тук става въпрос за футбол. Не става въпрос да съм откраднал пари на някой, за да ме заплашва някой. Нали? Затова ми е странен въпросът ти, но сигурно до някъде има резон, ако го погледнеш отстрани под някаква форма. Коментарът за вчерашното дерби. Трябваше ли да се играе то или има пак дълга ръка на Лудогорец в цялата история? Защото в същото време мача във Враца нямаше. Мисля, че не трябваше да се играе в интерес. Истината, аз съм бил в такава ситуация и знам колко е кофти и неприятно за самия футболист да излезе на такъв терен. И то не може да покажеш чисто техническите си и спортно-техническите качества, които иска, за да стане двубой. На феновете, които гледат, аз като гледах, не видях нищо. Нищо не ми хареса. Едно джаскане на топката, по случайност, ако стане нещо, ако се хлъзне по терена по-бързо. Затова мисля си, че когато нямаш възможност да подготвиш терена, такъв двубой може би трябва да се отложи за известен период, за да може да има супер условия, за да покажат играчите на какво могат. И аз и ти, и всички като гледаме, поне да знаем какво гледаме. Вчера не гледахме футбол. Господин Бербатов, последен въпрос. Не трябва ли да има мониторинг на чужденците, поне що се отнася за тези извън Европейския съюз? По примера на премиера дивизион началото на 90-те години. Още едно нещо, което говорим по време на срещите, което може да чуете, ако останете. За нас трябва да има максимум 3 чужденци да играят по време на матч извън Европейския съюз. Ако искаш четвърти чужденец и имаш пари и финансовата възможност, ако искаш този четвърти, ще си плащаш за него. Ако искаш пети, плащаш още повече за него и тези пари се събират в Български футболен съюз и отиват за развитието на аматьорските клубове.